краставиците през ноември, 22 ноември. Сега тук отгоре има шума, което е нормално, защото имаше 2-3 слани. Така. Ето краставичка. Ето тук има 2-3. Ето краставичка за късане. Това са корнишонки. Не корнишонки, крокодилки. Ето още една краставичка. И тук има още една. Ето тук има още една. Тук има малка краставичка. Ето още едничка. Ето тук. Шумата нарочно не съм я махнал, да може да пази надолу растението. Ето краставичка. Ето тук още една. Ето още една. Ето тук една има. Това са салатките. Тук отгоре съм сложил агрил. Евентуално ако падне слона да предпазва. Това е кел, малко късно го сложих. Тук имам саморасли доматки. Това са черита. Никой не ги е засаждал. Те сами са си изникнали. Така. Тук е патладжан, което има цветове. Даже имаше и плод някъде. Ето плод. Малък е, но има. Вкарал съм 2-3 домата за тест. Това е Сан Марцано. Има цвят, но доматчета. Ето тук има едно. Най-вероятно няма да станат.